Аз като цяло вярвам в Бог и доста често ходя на църква, редовно почти всяка неделя. Радващо е, че най-накрая успяхме да го направим. Имахме желание още миналата година. Това доста отбори го правят и е почти задължително, защото хубаво е така да се изчисти залата от негативната енергия, която има я тук. Просто виждате, сполетяват ни контузии всяка година, има някакво зло и се надявам най-накрая вече да сме го махнали и да сме живи и здрави тук. Ще ни направиш ли за себе си един отчет за изминалата 2017 година в личен план и като състезател? В личен план, може би най-щастливата ми година. Ожених се, роди ми се дете. Пожелавам го на всички да изпитат тези чувства, уникални са, страхотни са, но разбира се, трябва и да вършим и работа и със смесени чувствам в професионален план, защото ме сполетяват контузии, не мога да се оправя и се надявам вече тази година да ги забравя тези неща. Просто няма как всеки спортист минава през това нещо, длъжни сме да се бориме с тези работи. 2017-та то беше и края на миналия сезон, началото на този, края на миналия завършиме по страхотен начин, залата отново беше препълнена. Този сезон също се представяме добре, не толкова добре, колкото минали години, но смятам, че може да отново да, как да кажа, да изложим отбор и да играме добре за купата. Какво е функционалното ти състояние в момента? Ми вече тренирам на пълни обороти, има някаква болка, но ще предприема едно така, едни упражнения и лечения, които ще ги направя след мача с Левски, вече ще бъде още по-добре. Пък надявам се да успея да изкарам целия мач с Левски на доста добро ниво и се надявам и чрез вас, ако има някакъв начин да напълниме залата, да е пълна догоре за мач с Левски, всички хора, които обичат волейбол, да дойдат в залата и да ни подкрепят и да се опитаме да победим Левски, защото са доста силен отбор, направиха хубава селекция и ще бъде интересен матч. Постигна ли отбора нужната спойка през това време, през което трябваше наистина да направите отбор? Тази година наистина мога да кажа, че не, защото, както видяхте, първо аз се контузих, после Мартин, по едно време Жулиен, един-два мача, от ляво от дясно излизат контузии и просто не може да се събереме организирано да, как да кажа, това нещо се правеше от началото, когато имаш месец и половина в подготовката, да се събере състава, да се почне да се обиграва, турнир в Сърбия и така нататък. Ние започнахме, но постепенно, лека по лека, един по един. Контузии, просто в момента просто се познаваме, но имаме нужда от време. Надявам се да, въпреки това нещо, залата и публиката ни помогнат и да успеем да победим Левски. Една добра година за мене, за отбора, с печелването на купата. Може да оценим нали сезона като добър и този новия сезон може да се постараем още малко и затова ще тренираме. Личен план? Личен план, перфектна година, две речица, супер. Какво е в момента твоето функционално състояние? Перфектно. Благодарение на Коко, нашия кондиционен треньор. Перфектно. Даже повечето играчи са в перфектно кондиционно състояние. Какви са очакванията ти от срещата с Левски? Те се подсилиха и с холандски национал. Върнаха си и Теодор Богданов. Да, Левски се спретнаха доста добра селекция и ще ни е много трудно, но ние вече тренираме в пълен състав и предполагам, че ще направим един добър матч и ще спечелим. Почти без почивка започнахте новия полусезон. Това отрази ли се по някакъв начин? Ами не. Може би по-малко празници, по-малко празнувахме, но не се е отразило по никакъв начин. И предполагам, че няма и да не се отрази. По какъв начин усети лично за себе си този водосвет тази вече? Аз съм вярващ, мога да кажа, че съм вярващ и се надявам да получим нещо на среща за този водосвет и да сме здрави всички. В момента се чувствам добре, както и преди. Не съм спирал да се чувствам добре. Но трябваше да спреш за месец-два, да не се натоварваш или това вече е отменено? Ами да, за около месец трябваше да спра. Свърши ми почивката, така да се каже. Сега почвам да тренирам с отбора. Тази седмица малко по-леко, но от другата почвам да се тренирам сериозно. Каква година беше за тебе 2017 в личностен план и като състезател? В личностен план
Годината беше прекрасна като състезател. Беше добра. Можеше да се очаква още по-добра да е. А как тази вечер почувства този водосвет? В Добрич за пръв път се прави такова нещо в тази зала? Ами в Добрич може би за първи път се прави, но аз предни години съм правил същото нещо и с Тетевен, защото и там имахме такива проблеми. И там правихме абсолютно всяка година. Хубаво е и тук, нали, да го правим в началото на годината това нещо, защото наистина е за здраве и за подкрепа, един вид на вярата във всеки един състезател. Дано няма повече травми и контузии. И накрая, какви са ти очакванията от мача с Левски? Говоря специално за Купата на България. Очакванията ми са, че мача няма да бъде в никакъв случай лесен. Хубавото е, че ще бъде на наш терен. Така че това ни дава леко предимство, но мисля, че ще се умеем да ги победим. Имаме доста неща, които трябва да подобрим след изминалия първи полусезон, но с оглед на това, че често отсъстват важни фигури от основната шестица поради контузии, не можем точно да изгладим нещата по време на тренировка. Факт е, много рядко имаме, както сега, 12-14 човека, за да можем да направим сериозна тренировка. От гледна точка на класиране, мисля, че не е толкова лошо, предвид всички изтекли обстоятелства, които имахме през целия първи полусезон. Мислим да наваксаме във втория полусезон. Знаем, там винаги всеки отбор разчита на това и влизане в плейофите за по-добро класиране. Да. Кога беше най-трудно? Най-трудно беше в началото, от моя гледна точка. За първи път работя с тези момчета като старши треньор. Те също за първи път работят с мен. Трябваше да се получи на един добър баланс, да имаме доверие един към друг, да започнем работата, нали, както трябва. И затова си мисля, че началото е най-трудно. Впоследствие вече нещата започнаха да се изглаждат. Всеки намери комуникация с мен, аз с тях и мисля, че сега нещата вървят добре. В разговор с президента той каза, бихме искали четворка в Суперлигата, нали, в финална четворка и бихме искали полуфинали за Купата на България. Това постижимо ли е? Да, се присъединявам към неговото желание. Да, дори моето желание още по-високо се стремим да завоюваме по-призови места, но трябва, нали, все пак да се гледа по-трезво върху нещата. Нашия отбор е това, което е в момента. Може би не е в най-добра светлина, с оглед на другите клубове, които направиха сериозни селекции. Ние се залагахме на нашите момчета, които до момента са представили добро на високо ниво. Така че нормално да има един спад, който може би се дължи точно на това, че имахме доста контузии в мое лице като нов треньор. И мисля, че нещата ще се наредят. И накрая, като завърши мача с Нефтохимик, мисля, казахте, май крайно време да направим един водосвет в тази зала. Днес това вече е факт. Как се чувства човек след една такава служба? Може би на една ръка по-близо до Господ. Във всяко нещо знаем, че човек тръгва с молитва, с вяра. Нашия спорт е много, не само нашия спорт, изобщо дейността като спорт. Не вярваш ли в собствените си успехи и да се молиш за тях, много трудно се постигат. Мисля, че много хора на високо ниво, на световно, го правят. Защо не и ние да се присъединим към тях? Нещо нормално, християни сме. Така че с Божията помощ, мисля, че всичко се получава.